Знаете ли, от днеска стартира предизборната кампания? Знам го. Интересувате ли се? Да. И така, въпросът е, кои са кандидат-депутатите от Петрич, знаете ли? Никой не ни е казал. А кой трябва да ви каже? Не знам, има за Петрич не знам, ама в Благоевград казаха, как ги кажаха, аз ги забравих. А от Петрич не знаете поне нито един? Не, беше преди то, как го викат. Димитър Танев. Да, преди, ама сега не знам. Кой да ни каже? Добре, нали сте от Петрич, вие сте тук и не се интересувате. За Петрич аз гледам телевизия и какви кажат там, това го знам. Днеска стартира предизборната кампания. Знаете ли кои са кандидат-депутатите от Петрич? Не. Не се интересувате? Не. В момента не. Предполагам старите лица. Ами аз още не съм се замислила. То няма време, остана един месец. Няма време, аз последните дни ще реша. Само за една минута не може красиви... Нали сте от Петрич? Не съм от Петрич. Искаме да покажем красивите жени на Петрич. Друго си намерете. Благодаря. Стартира предизборната кампания. Мисля, че да. Чух сутринта. Така. Кажете ми едно име на кандидат-депутат от Петрич. Георги Динев. Друг? Достатъчен е. Имате ли някакви очаквания от Георги Динев? Да. Какво очаквате от него? Човек развива спорт. Това е най-важното за Петрич. А знаеш ли кои са кандидат-депутатите от Петрич? Не ме интересува за избор. Не. Познавате ли кои са кандидат-депутатите от Петрич? Не се интересувам. Какво ти не се интересува? Не се интересувам от тия кандидати. Дайте ми едно име на кандидат-депутат от Петрич. Георги Динев. Така, други? Стоян Божинов. Вие сте отличник. Отличник. Вие сте първият, който в Петрич ми казва кандидат-депутати. Има и още един. Кой е другия? От БСП. Йорданка Атанасова. Йорданка Атанасова, председател на общинската организация на БСП. Дайте книжката да ви се разпиша. Вие сте отлични. 6+. Така. Благодаря. Така, уважаеми зрители, един от видните представители на Петрич. Добър ден! Ела Сладурче да те питам. Кажи сега, ела тук. Ела тук сега, ела тук. Пис. Ела тук. Кажи ти сега, в кои са кандидат-депутатите на Петрич, знаеш ли? И какво ще искате, депутат? Ти се страхува. Ти не те познава. Гледате ли телевизия, бац? Гледаме. Какво ви е интересно телевизия, бац? Новините, какво става около нашия свят, така? Така. Кажете ми сега, знаете ли, че днеска стартира предизборната кампания? Да. Така, и какво знаете? Че стартира предизборната кампания и който има 18 да... Който е навършил 18 години, може да гласува. Добре. Въпросът е следния. Внимавайте ми, няма да повтарям. Знаете ли кои са кандидат-депутатите от Петрич? Не. Хубава. Вие сте млад човек, не се ли интересуват от политика? Не точно. Не ми много. Добре, не ви ли интересува кой ще ви оправи и как ще ви оправя? Интересуваме, ама. Има значение кой ще ви оправя и как. Не знаете кандидат? Да. Опса!